24 юни 2026 година. 12 часа и 30 минути. Потвърждение на факта, че американците познаха за кой ли път. Тяхната прогноза беше от 13 часа да почне да вали яко и да гърми на 1500 метра надморска височина в Родопите. Започна да вали. Черни облаци се образуваха. Ето ги. Чувате ли как вали? След малко може би ще почне да гърми. Единствено не познаха с 30 минути. Това е истината. Нашата метеорология пак не позна, но американците и европейците познаха. Сгрешиха с 30 минути. Това е от нас. Живи и здрави, бъдете щастливи и всичко добро.